условията на ПФК Ботев Пловдив и ПФК Левски София, спечелена от състава на Ботев с 2-0. Първо ще е там за встъпителни думи, думата на двамата треньори. Започваме с символичните гости на днешния матч. Господин Димитър Кортийски, старши треньор на ПФК Левски София на 2001 година, за неговото мнение от днешната футболна среща. Какво мога да кажа? Честита поредба на Пловдив. Поред мен е заслужен. Представих се по-добре. Желанието им беше по-голямо за победа. На края на едно от другия повод беше какво напълно. Абсолютно заслужен победа. Сега тренера на родителите, господин Стефан Стоянов, за първи думи след успеха срещу състава на Левски София. Имат характери на победител,
винаги се стараем да го направим. Но колко ще успеем, вече е въпрос на време, въпрос на желание. Това, което мога да гарантирам аз лично на себе си, че ще продължавам да работим по същия начин, защото с част от тези деца, аз лично съм, може би, 6-7 години, успяли сме да станем, може би, едно цяло и за тази причина печелим. И всъщност искам да изразя и благодарност към феновете на Ботко, защото когато те скандираха нашите знания, се чувстваме добре. Съответно, мечтата ни е, може би, на всички е по терените да има само положително възрастни, но както ние се случим, така да може би. Няма да може да е решение, да сте да станат достатъчно добре. Какъв беше въпросът? За дали нещо сте казали на по времето, след като беше неблагоприятен резултат? Той да съм казал, да не съм казал, да се нямам терена, че... И даже нямах желание да съм има нещо. Просто сили трени с тези хърта мъж. И някакво обяснение, може би... Времето да не стана това, поне бяхме готови. Като цяло не можах нищо да променя. По принцип няма значение дали съм казал нещо, да се вижда на терена, ако сме променили. Значи е било положително. В случая не успяхме нищо да променим, даже този проблем с който не играе още по-слабо. Когато някъде успяхме да отговорим поне така на борбата, на Ботев, на желанието, до някъде, а второто нямахме и желание даже нещо да направим.